Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, благодаря за отношенията, които бяха изразени. Колегата излезе, но насърчаването на последващо включване на повече сектори го направих с оглед и на обхвата на самата директива, която по принцип изключва няколко вида икономически дейности, което е отразено и в самата директива, като нестопански услуги от общ интерес, финансови услуги, електронни съобщения, агенции за временна заетост. Те са доста на брой. И аз мисля, че точно в тази насока беше и тая моя препоръка, която съм изложил в моите предложения. Но основното, според мен, е да се постигне подобряване в функционирането на вътрешния пазар на услугите. И то може да стане най-вече с координация между държавите членки, защото след 2009 година има държави, където не са транспонирани все още, не е транспонирана директивата в националните законодателства, както беше отбелязано от Сметната палата. Останали са някои бариери, които мисля, че ще бъдат доизчистени, и това ще допринесе за подобряване на директивата като цяло и ще допринесе за пълноценно функциониране на вътрешния пазар на услугите. Благодаря.